Het weet kort op nest is van mij. Your hive 10 seconds 2. Aha. Играта ми се стори интересна, тя е безплатна от Steam. Играта ми харесва. Поне за сега, да. Що няма опшънс. Има и различни арени, както виждате тук. Май първата беше платена. Защото си спомням, че имаше и още една. Нали се пък това е двойката. Значи би трябвало да има още една. Май другата беше платена. Я реших. Не си стоят да дам пари за такава игра. Но става след като е безплатна. Си казах, защо да не си взема? Какво става сега? Пак същото ми. Играта ми струва интересна, поне за сега да. Ай, сори за клип на Happy Wheels, който е без звук. Мисля, днес да погина първа арена и втора, после продължа с трета и четвърта, после така. Да знаете, ако съберем много лайкове, ще качвам още клипове на нея. Успях. Разгиле! Минуто. Може да минем първа арена, ако тук ако направим 10 и така ако минем 10-то ниво стане втори, явно ще направя клип, явно ще стигнем и втори. Мисля да минем, да, ще я минем. Може и да я минем. Добре, че играта е безплатна. Ако на някой човек не му харесва, например, и да не ми пише в коментарите, ей, що си купи. И без това нещо много ме пука. Решението си е мое. Така. Разгледник. На Stardew Valley много скоро ще има епизод. Така.
стану по-своему. Така. Ето така. Ето така съм някакъв професионалист. О, да! О, да! Сега на кой ниво сме? 10. Да се седим за сега. Я да видим на втора реализ. Ще напиша на коя реализ. О, отключихме двойн джумп. Супер. Така. Супер! Двойн джумп. Дубъл джумп. Първо отключи. Айде, отиваме на втора. Ето я. Това. Чува се като ние на Витора, какво ще получим. А, за сега не е кой знае колко сложно. Да не се окаже, че толкова сложно. Искам да видя какво ще получим. Не, това е лесно. Късмет. Да! О! Успяхме. Е, ние имаме дубъл джоб. Това няма да е кожна. Така се прави, хора. Пишете в коментарите, ако ви харесвам. Ако ви харесвам, вие можете да се изтеглите. Ако сте се изтеглили, ми пишете до къде сте, до коя арена сте и разни такива неща. Просто искам да знам по-нататък какво ще се случи. Играта не е заинтересува. Защото няма толкова екшен, няма толкова да гърнеш някаква кръв навсякъде. Няма такива неща. Музичката е доста приятна. Поне за мен. За вас не знам. Ако на вас може чуете да хареса. Чу се дали може се бъде? Не, няма да опитвам. Натисни. С два меча, като колкото и аз съм. Добре, че бях отключил двойния джумп. Иначе там нямаше да успея. Нали ми става сложно. Ние почти го минахме. То може да стигне. Може да минем. Само да не остане доста дълго. Искам да не свърши времето. Не искам да разбирам какво става, ако не свърши времето. Ето така с двойния джунгл сме по-бързи.
samo 6 sekundi i treba da uspijem. Ora, vjerujte li? Ne. Sve, vjerujem. Uspijem, da vidim se kako utključu me. Trebaš da utključim nešto. Така, първа минута, втора минута, трета. Искам да видя колко са. Една. За сега са 3, 4, 5. Само 5? А, ето, има и още нагоре. О, има и под вода. 6, 7, 8, 9, 10. 10. За сега. За 10. Надявам се да не ви изкочу, искам само да знам колко нива трябва да мина още. 11. Искам е това да го видя. Какво е? Това е за цвят. Такъв да си изберем. Такъв. Син, зелен, бял, жълт. Явно за сега не сме отключили още долните. Мисля, айде да сме жълти. По-светличко. Харесва ми да ми е по-светло. Да, така ми харесва. А, не, има друга врата. Сигурно е тази другата. Гадоска да ни изпълна. Добре. Айде да минем трета и ще приключим епизода. Ще успеем. Телепортнахме се. Минато! Още едно ниво. Минато! Скачаме! Ето така се скача. А защо се излиза това, като се телепортне? Минато. Хора, гледайте внимателно как го прави прото. Как го прави този човек прототайп. Ако сте гледали поредица или сте играли прототайп, ми пишете, за да знам. Сега цъкаме го. Ми разбира се, че там никога няма да ни се отвори под нас. Веднага да паднем долу на портала. Някога не трябва да минаме от еди къде си, да ходим на майната си, за да отидем там. Струваме ли се? Майми се. Какво е измена? Аз гръмно видях, че при другия портал имам шипове. Видях, че тук може да се минам, а си казах, сигурно има нещо. И си минах през портала, грам не видях, после чак се усетих. Седмо ниво, седмо. И да видим после какво ще отключим. Готино е, че като минем тя отключваме нови неща. На мен това ми харесва. Най-много. Че отключваш нови неща. Не си само да си ходиш така, да правиш разни неща, само да минаш нива. Отключваш
неща. Супер е това. Е там, при... Нали, е тук. Да, разбира се. Точно тук ще ни се отвори това. О, щяхме да паднем в шиповете, ако не беше двойният джон. Аз сега гледам след 10 секундите. Не знам, че 10 секунди са ми достатъчни. 3? Какво беше от мене? 3 пи. Време за 3 пи-то. Много смешно звучи 3 пи. 3 пи-то. Не трябваше много. Като си професионалист с дубъл джумпа, можеш сам с дубъл джумпа. Време е за 10-то. Ще успея. Имам 7 секунди. Недостатъчни са ми. 6, пак са ми достатъчни. Дори да бяха 3, пак ще да са ми достатъчни. Айде да видим сега какво отключваме. Отключваме. О, можем да плуваме, да си задържаме. Дъха под водата. Супер, вече може да плуваме. Ми добре хора, това ще бъде от този епизод. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, харесайте, абонирайте се, ако не сте се абонирали. И ще се видим в следващия клип. О, what the fuck? Какво е готско? Айде, чао!